4 часа само ни е делят от коронацията на крал Чарлз в Лондон. Спекулациите за това кой е в списъка с гостите и кои са големите отсъстващи стават все по-сериозни с напредването на времето. Към Яна Николова и Николай Кънчев, нашия екип там. Добро утро! 3 часа преди големия старт. Вероятно това е един от последните моменти, в които мога да се разходя спокойно по прословутата алея пред Бъкингамския дворец, покрита със специална червена настилка, чиято идея е да символизира един червен килим. Това е пътят на монарха от официалната му резиденция Бъкингамския дворец до всички останали институции в британската столица. Точно тук ще мине процесията утре на път за Уестминстърското аббатство. Отсреща можете да видите след малко и импровизирания къмпинг, където се настаниха най- големите фенове на монархията цяла седмица преди големия ден. Навръщане тук също ще мине златната каляска с новопровъзгласения монарх и кралица Камила и крал Чарлз ще помахат от терасата на Бъкингамския дворец, по традиция установена от доста време насам. Кой обаче ще присъства на голямото събитие в Уестминстърското аббатство? Появиха се много спекулации за това. Списъкът с гостите е доста по-кратък от този на коронацията на кралица Елизабет през 53-та година, когато тук са присъствали 8000 души. Сега те ще бъдат 2300. Заговори се за големите отсъстващи този път. Джо Байден на първо място, президентът на Съединените американски щати, който няма да дойде, но ще бъде представляван от съпругата си Джил Байден. Това не е прецедент, тъй като през 53-та година и Дуайт Айзенхауер пропуска церемонията на кралица Елизабет и спраща вместо това заместника си. Пропуснах да кажа члена на кралското семейство, който няма да бъде тук и около когото има твърде много спекулации. Това, разбира се, е Меган Маркъл, съпругът и принц Хари вече предполагаме в британската столица, но Маркъл няма да дойде. Говори се не, че не е поканена, даже напротив, а че тя е взела това решение да не присъства до голяма степен, защото синът и Арчи утре има рожден ден и това съвпада с деня на коронацията. Твърди се, че това е една от причините, поради която тя няма да дойде на церемонията в Уестминстърското аббатство, но знаете, отношенията в кралското семейство са доста обострени след напускането на Меган и Хари на острова и след книгата, която Хари издаде с доста откровения по повод кралското семейство. Владимир Путин, който се превърна в персона нон грата за подобни големи събития на високо ниво. Той не присъстваше и на погребението. След инвазията в Украина, руският президент не е канен на подобни мащабни събития, както са и колегите му от Беларус, Мианмар, Сирия и Афганистан. Това са най-интересните, най-спрягани хора, които няма да присъстват. Интересно е тук, че са поканени всички членове на кабинета, но не и съпругите им. Единствената съпруга, която е поканена, е съпругата на премиера Риши Сунак, защото вероятно този брой на гостите не предполага всички да се появят на място с половинките си. Очаква се тук да има не само лидери на държави, както обикновено, не само благородници, но и много хора от публичното пространство. Много също така обикновени хора с необикновени таланти. Много интересно и ще бъде със сигурност интересно да видим кой ще дойде наистина тук, защото казват, това ще бъде някакъв символичен образ на монархията на Обединеното кралство, така както го вижда крал Чарлз. За кратко тук вчера, обаче присъствието на една двойка предизвика сериозен фурор, макар че се твърди, че Меган Маркъл и принц Хари няма да дойдат на коронацията, те дойдоха тук пред Бъкингам и то точно там пред палатките с хората. Дали бяха те или не съвсем, разказваме във видеото, което подготвихме с Николай Кънчев. Между стотиците посетители пред Бъкингамския дворец появата на една двойка предизвика истински фурор. Най-после сте тук. Добре дошли отново в Лондон, Хари и Меган. Благодарим много. Чудесно е, че пак сме тук. Броени часове преди големия ден. Меган, не ви очаквахме тук, но все пак се появихте. Така е, просто се опитвах да не привличам внимание. Как реагират хората, когато ви видят? Приятно ли им става, че сте тук? Погледнете хората наоколо. Посрещат ни много топло. Дори брат ми Уилям ми помаха приятелски малко по-рано. А сега? Сериозно. Истинското ми име е Риис. Превъплащавам се в принц Хари от 2017 година насам, откакто с Меган Маркъл се изгодиха. На колко години беше, когато установи, че приличаш толкова много на принц Хари? Бях на 18 години, но двамата с Хари имаме само една година разлика във възрастта. Затова и устаряваме по сходен начин. А
За мен всичко това е ново. Постоянно ми казват, че приличам на Меган Маркъл. Но за първи път работя с Алисън Джаксън и се вълнувам истински. Точно така. Зад неочакваната поява на копията на Меган и Хари стои не кой да е, а Алисън Джаксън. Фотограф и съвременен артист с множество награди, сред които и БАФТА. В творчеството си Алисън изследва темата за култа към известните личности. Създава убедителни фотографии на техни двойници в сцени, които всички сме си представили, но никога не сме виждали. Едно намигване към воайора във всеки от нас. Аз съм много запалена по кралското семейство, защото те са обвити в такава мистерия и в същото време водят толкова невероятен, пъстър живот на върха. Чуваме толкова много истории за тях, но всъщност не сме ги срещали наистина. И това разпалва въображението ни. Така че аз просто попълвам празнините в тези истории. Създавам образи, които всички си представяме, но така и не сме виждали наистина. И с това искам да кажа, не можете да разчитате на собственото си възприятие, когато става дума за фотография. То може да ви излъже. И лъже. С работата си аз го доказвам. А трудно ли ви е да намерите двойници за вашите фотографии? Непрестанно тичам по улиците зад разни хора, които ми приличат на някого. Това е пълен кошмар. Случвало ми се да тичам зад някоя истинска знаменитост и да си мисля, че е идеален двойник. А тази Меган Маркъл я открих едва днес. Отнени 2 години, за да я намерим, и мисля, че е наистина страхотна. А вие? Да, наистина е така. В обектива на Алисън са попадали още копията на Владимир Путин, Ангела Меркел и Доналд Тръмп. Меган Маркъл беше доста трудна за намиране. Доналд Тръмп също. Сега вече работим с 3 негови двойници. Много е трудно да се намерят двойници. Още не съм намерила Риши Сунак, нито копия на Байден. А какво е отношението ви към монархията като цяло? Мисля, че монархията е фантастична. Хората идват тук, в Обединеното кралство, за да видят всичко около нея. Това носи голяма печалба и прави Англия различна. Кралицата беше модел за подражание, беше истински работохолик, за мен тя беше фантастична. А крал Чарлз е голям защитник на околната среда, което също мисля, че е фантастично. Така че, дори да се опитвам да разбуня мистерията около кралското семейство, аз съм голям фен на монархията. Мислите ли, че в кралското семейство познават творбите ви? Нямам никаква представа. И да ги познават, едва ли биха коментирали. Чувала съм, че Камила колекционира книгите ми. Наистина ли? Значи тя ви е фен? Ами не знам, вероятно харесва работата ми, щом купува книгите ми. Въпреки снимките, които сте направили на нейната двойничка. Ами винаги съм смятала, че Камила обича да купонясва. Обича да пие, да пуши, да се среща с хора. Затова я изобразих по този начин. А ако имате възможност да направите реални снимки на някого от кралското семейство, кого бихте избрали? Ами харесвам ги всичките. Бих ги снимала. Онзи ден докарахме тук каляска с двойниците на Камила и Чарлз, тръгнаха да ни пускат в двореца, копията на Чарлз и Камила за малко да влязат вътре. И в този момент полицаите осъзнаха, че са направили огромна грешка и набързо се опитаха да се оттърват от нас. Трябваше да бягам по пътя пред двореца с високите си токчета. Беше много, много, много трудно. Но както и де, измъкнах се. Всеки път ли получавате толкова топло посрещане или не всички са така добронамерени към Меган и Хари? Всеки би помислил, че появата ни тук би предизвикала разнопосочни реакции. Но всъщност се оказа, че всички са добронамерени и приятелски настроени. Всички просто искат да се снимат с Хари и Меган. А понякога се оказва, че животът на двойника може да бъде по-приятен от този на оригинала. Летим по целия свят. Отсядаме в 5-звездни хотели. Да бъдеш в Лас-Вегас, Китай, Израел, за да снимаме телевизионни реклами. Ако трябва да бъда честен, това е най-страхотната работа на света. Впечатляват ли се дамите от приликата ти с принц Хари? Той е един много популярен мъж. Срещнах годеницата си на събитие, в което бях двойникът на принц Хари. Така че това определено работи. А тя прилича ли на Меган Маркъл? Не, съвсем не. За Здравей България от Лондон, Яна Николова. Следете в ефира на Нова специалните ни предавания, които ще покажат коронацията на Чарлз. А в навечерието